Хайде да пием бира, ама не къде да е, а на бирения фонтан в Словения. Града се казва Жалец, а фирмата, която предлага екскурзията е Прея Travel. Виж в описанието. Така че, събирай компанията и да тръгваме. Това ще бъде един рестарт за душата. А Словения е малкото бижу на северозападните Балкани. Чист въздух, планини, езера. Да, ще посетим езерото Блец и очарователните градове Марибор, Любляна и Птуй. Но това не е всичко. Ще се отскочи дори до Австрия. Страхотно. Така че въобще не го мисли, влез в Прея Travel и се запиши. Екскурзията е през май, така че имате време от 22 до 25 май. Подари си едно прекрасно преживяване. Повече информация ще получите в описанието. Или ако имате нужда за действие, пишете ми. С Прея Travel може да пътувате и на много други места, така че в сайта може да разгледате и да си изберете пък нещо друго. Хайде до скоро и бъдете здрави!